И така отново е време да кажем добър вечер на всички зрители на телевизия КИС 13. Точно в 20 часа, днес 28 август. Приятно ми е отново да сме заедно тук в студиото на КИС. Аз съм Димитър Димитров и съм търговският директор на Networks България. Тук заедно с мен са госпожа Добрева, която е помощник нотариус при нотариус Румяна Падалска, и малката Ели, която отново с нейната вълшебна ръка ще направи един от всичките присъстващи в нашата урна днес щастлив собственик на нов автомобил Шкода Фабия. С няколко думи за тези от вас, които не са чули или не са разбрали за нашата промоционална програма за лоялни клиенти. Програмата е наречена Коли от въздуха и, както мнозина от вас знаят, точно преди един месец, на 28 юли, щастливец взе своят нов автомобил. Това е госпожа Бонева, която се възползвам отново да честитя. Със здраве да си управлява новият автомобил като наш лоялен клиент. Автоматично всички от вас, които отговарят на условията за вторият автомобил, са добавени и нашата база данни ги е регистрирала. Както виждате, томболата ще бъде теглена по класическия начин, за да нямаме съмнение, че всичко е наред. Така че отново казваме, днес 28 юли е време да падне втората кола, Шкода Фабия, и след броени минути ще разберем кой ще бъде щастливецът, който още от утре ще има честта да управлява този нов автомобил. Малката Ели е при мен и аз предлагам да не губим повече време, а здраво да разбъркаме всичките хиляди участници. Ели ще ни помогнеше. Почваме да бъркаме. Ели вече има опит от миналото издание. И сега е време да видим кой ще бъде щастливеца днес. Така, нека да го видим. Така, това е потребител с потребителско име в нашата база данни Пери с двойно R, 3 шестици. Пери, 3 шестици, с титуляр на договора за ползвани услуги от нас, с фамилия Колев. Честито на господин Колев. Кратко и ясно, от утре той ще има възможността да управлява чисто нов автомобил Шкода Фабия по промоционалната програма на Networks България за лоялни клиенти Коли от въздуха. От тук насетне, поради спазване на общите ни условия, се задължаваме да изтеглиме и 3 резерви, които ще бъдат първа, втора и трета резерва, при невъзможност господин Колев да получи своят автомобил или ако евентуално той не отговаря изцяло на всички условия, които са поставени от нас. Така че, ели нека да изтеглим и първата резерва. Това е. Така, значи това е Яница, 94, потребителско име, с фамилия госпожа или госпожица Пехова. Яница с Лай, 94, титуляр на договора, госпожа или госпожица Пехова е първа резерва. Втората резерва е така. Това е Стив, 42, с титуляр на договора, госпожа или отново госпожица Стефанова. Така, и третата резерва. Надлежно извадена между многото. Това е Галио с индекс 2555. Титуляр на договора Бозлева. Госпожа или госпожица Бозлева, която е наш клиент с потребителско име Галио 2555. Така, значи отново казваме по реда на изтеглянето основен претендент, ако можем така да го наречем, или той е спечелилият автомобил, ако няма нещо, което да изникне в движение. Това е Пери с Double R, 3 шестици, титуляр на договора господин Колев. И трите резерви, както преди малко, които видяхме, това са Яница 94, госпожа Пехова, титуляр на договора, Стив 42 и Галио 2555 по реда на изтеглянето.
Няколко думи за това как ще продължим да се срещаме от тук нататък с вас, защото, както знаете, това не е всичко. След днешният изтеглен автомобил, който надявам се утре подарим успешно на господин Колев, ние ще бъдем заедно отново на 25 декември, когато, както знаете, ще бъдат изтеглени още цели 3 автомобила. Тези 3 автомобила можете да прочетете как можете да се включите автоматично в томболата, за да попаднете измежду един от многото, които ще бъдат кандидати да я спечелят, на нашия уебсайт и на нашата клиентска страница. Тъй, че тези 3 автомобила отново дават големи шансове за един от вас да станете притежател на един от тях. Мисля, че целта, която сме си поставили е да поставим на първо място уважението към нашите лоялни клиенти. Ние спазваме всички ангажименти, които сме поели за сега. И както виждате сами, двата автомобила са факт. Тъй, че от тук насетне очакваме следващите 3 от вас, които ще бъдат ощастливени точно в навечерието на Нова година, на 28 декември. Отново, естествено, ще бъдем тук при нашите любезни домакини от телевизия KISS 13. От тук насетне ви пожелавам приятна вечер с ефира на KISS и безпроблемно браузване в интернет и гледане на нашите телевизионни услуги от мен, Димитър Димитров, от госпожа Добрева и от моята асистентка Ели. Отново лека вечер и добро настроение!